принципи ще ви покажа моят хом. Лаги малко. Така. Ще ви покажа моят хом. Аз живея с Алекс Ахмет и още един наш приятел. Ние сме тим с него и с Алекс Ахмет съм тим. Да, опа, лагва е. Добре, ето имаме спанер за крави. Ето имаме спанер за да, няма много неща. Сега ще ви покажа какви още спаунери имаме. Да. Ето имаме спаунер за крип, два крипа спаунера и един на скелет. Да, ето спаунер за крипари. Да. И сега ще днес има евент в 7 часа май. Да, и тук ще се побием малко. Да. Сега ще се побием малко. Ще оставя част от нещата, кома, например, като ето тези. Сега ще видите какво ще стане. Крава, мърни малко. Да. Да, това е през 10 часа или Там ще се побия малко и само ще снимам тук.
през този епизод, но кажете си на YouTube. Някакъв ми просто телефончета ме приемам. Така съм на лърпен. Едно в едно. Някакъв не иска едно в едно. То! Айранката не иска едно в едно. Той ще го довърши. Той айранката е ранкера. Май не знам. Да, ако да, ето айранката ми иска да имам. Искам и скайпа по-точно. И тупо никой не иска да излезе. Добре, да отидем на спана. Да, това мисля, че не снимам, но аз наистина снимам. Мисля, да, ето го. То си джамп, не знам. Никога не съм стигал до тук. Да, не знам това как се скача. Там се скача. Добре. И мисля да това да бъде за края на този епизод. Да. Добре, това мисля да бъде за този епизод. Показах ви моят ком. Да. И аре. Това беше от мен. Абонирайте се, справяйте. Яре, чао!